Извинявам се, ако моят микрофон много не звучи много добре, но аз си го купих от китайския мол. Кой пак чука, бе? И ето топ 5 неща, защо аз обичам грозде. Номер 1. Гроздето е много хубаво. Номер 2. Много обичам грозде. Номер 3. Не знам дали казах, но много обичам грозде. Номер 4. Гроздето е плод, а аз обичам плода на име грозде. Номер 5. Понякога е кисело, а понякога е сладко, затова го обичам. Интересен факт. Гроздето не е само плод, той е хомо. Той е полуплод и полузеленчук. Абе хора, вие пробвайте ли клажвито с курши и мед? Актив, много е як. Еми хора, това ще е от мен. Айде чао, че отивам да играя Brawl Stars.